Да, точно така, Иляна, абсолютно се присъединявам към мнението, че днешният двубой бе изключително интересен. Господин Митов, първо да преминем през вашето мнение и вашата оценка за изминалите 90 минути. Не съм доволен от равни резултати. При толкова много положения, които изпуснахме, нямаме право да изпускаме толкова голови и да нямаме тази концентрация пред гола. Даже и на момента егоистично. Няма как да съм доволен. Предполагам обаче сте доволен от броя създадени положения, не обаче от факта, че те не бяха реализирани. Като игра, като създадени положения, но трябва да си решим матча много по-равно, може да вкараме 4-5 гола на Дунав. Ама тази игра на голове. Факта, че пропуснахте толкова много, със сигурност ви кара да съжалявате, че в крайна сметка се стигне до попадение в полза на съперника и крайният резултат 1-1. Да, и не трябва да допускаме такъв елементарен гол. Изпуснахме положение, изпускате и имаме резултата 0-0, но такъв елементарен гол, колективна грешка, много голяма, като без да давам персонални оценки, но не може да допускаме такъв елементарен гол. Изключвате персоналната оценка, днес обаче отново атаката на Левски бе водена от Станислав Иванов, момче, което вложи много желание. Сякаш продължавате тази линия с включването на млади талантливи футболисти в първия тим на Левски. Да, добре игра Стаси. Имаше възможност да отбележи, но съм доволен много от него. Равенството днес ще ви накара ли така да влезете с още така по-сериозна мотивация в дербито с ЦСКА, което само по себе си така ли че изисква голям заряд? Всеки мач трябва мотивацията на футболистите да е много висока. И днешния мач е за урок, нали, с този равен резултат. Господин Митов, само преди дни на пресконференцията, преди днешния двубой, заговорихте за евентуалната селекция за бразилци, които са били наблюдавани. Може ли да кажем евентуални постове, на които Левски търси футболисти и съответно да се подсили през лятото? Не искам да коментирам. След 31 май ще го обявим това. По същата тема един въпрос. Жуниор Мапуко обяви, че от Левски са го търсили. Има ли нещо вярно в това? Аз не знам такова нещо. И добре, предстои дерби с ЦСКА, очакванията ви за този двубой? Има време още на седмица. Искам футболистите да ги видя в най-добра светлина срещу ЦСКА в този матч. Добре, благодаря ви, желая ви успех. Иляне, това бе мнението на Николай Митов. Обратно към теб в студиото. След малко тук от Георгия Спорухов продължаваме с още отговор.